Здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи. Това е едно клипче на FIFA 14, защо ли? Що така? И съм моднал тук нещата. Затова играем на Semi Pro. Четыре-две-две тактика. Четыре-четыре-две. Махаме за ребел. Семи прошиваме 6 минути. И така, хора, нека да започваме матча на Неймар. Купих го. 222 милиона на дори, ако сега иска стоката. Е, никаква да успе нямаш. Чистваме тук така. Върде. Тук що станах? Вече ми е купен банди към бани, господа. Дами, господа, е много за Атлетико Мадрид. Серси. Криво резултат. Тони Кроус. Бразилия. Тони Кроус. Удар на Кроус, 2-1. Кроус. Роналдо, качва за Серджио Рамос. Родригес. Тони Кроус. Вене е много за Реал Мадрид. Да,
Бе, Габи, Габи от Клуба Резултата. Кристиано Роналдо. Вижте, че на седми прошлен съм се научил как трябва да бъде игра. Малко ми е странно, но няма нищо. Арабе Родригес. Кристиано Роналдо. Мандзукич. Да, господи, като това трябваше да е гол. Да видим, няма да има фал. Копване! Удар към вратата! Това за малко беше. Честно. Тони Кроус. Кроус. Кристиано! Кристиано Роналдо! О, хора, Кристиано Роналдо с странична ножица. Вижте го. Това няма как да не го сейфна. Просто този епизод става брутален. Кристиано Роналдо. Три на два. Барселона Мадрид. Е, сега се връщам. Как хора? Ето ме обмана. Хамес Родригес. Това не за Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо, центриране. Корнер. Марсело. Кристиано Роналдо тук не забележи даже топката.
Вижте, какво мазало беше, даже господа. Дами и господа, първото полувреме стана уникално. Така, Лука Модрич го махаме и слагаме, разбира се. Всъщност, не знам кой. Пепе. Значи всъщност тактиката, още не са уморени футболистите. Така че нека започваме второ полувреме. И да. Подаване за Модрич. Модрич. Подаване за Неймар. Неймар не успява да достигне топата. Неймар. Неймар. Игра с ръка. Не. Тъч за Атлетико Мадрид. Изконцентриране глава на село. Дами и господа, какъв беше този матч? Има доста много време. До края, а сега Лука Модрич. Модрич! Модрич с фейк шут. Неймар пита, сега Марсел. Марсел! Облак. Наистина, много хубава странична ножица беше Кристиано Роналдо. Та е бок на страничните и задните. Така че, ако се виждам. Неймар. О, Неймар. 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 Оу. 4-2. Неймар. Неймар. Първия му гол, Мадрид. Дами и господа, на сами проспектът как се играе. Шпагат към Мандукич. Планам за Иско. Прекалено късо. Манджукич. Неймар. Неймар пода за Модрич. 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 Кича. Кича Модрич. Тук не спрямо. Тук имаш моя игра с ръка, не знам. Не забелязам. Фал. Много мишлено. Нито картон, нито мишла ще пазят с Келгранал, разбира се. Вижте къде се набрах. Пълни. Лигофрена. Фал Варан.
Карвахал. Антуан Гризман влиза. Кристиано Роналдо. Ами, господа, виждате какво се случва в грошка на грешка на Лука Модрич. Изстрел от воля и това ще бъде Панджукич. Разбира се. Има още много време до мача. Неймар, грешка. Марио Суарес. Това към Манджукич. Манджукич. Много голяма грешка е всъщност. Но това на Гризман. Гризман! Гризман! Центриране зад ножица! Да, как това се случва? Модрич, вижте грешки, бе, брат. Поставане на вратаря, ти си машина. Гризман. Никаква доспа. Хора, никаква доспа. Каква доспа? What the fuck? Хора, каква доспа имаш тука? Това ще скочи, дами господа, 3 на 4 на 4. Просто уникален матч. Какво му изравнат? Е, това е за фал вече. Червен му дай. Модрич. Ама не. Ел ван. И край на мача. Атлетико Мадрид и разбира се Реал Мадрид. Ел класико. Това беше за купа, но... Да. И това ще да кажа и довиждане до следващото видео, което ще пак на кариер мод за FIFA 14. Аз бях Пепи, абонирайте се, субскрайбайте и да.